Здравейте, приятели! Искам да ви представя една песен от филмът Йосиф и неговите сънища. Тя е, може би, най-знаменитата, най-хитната песен от филма. И слушах я на български, добро изпълнение от така добри изпълнители. Но вярвам, че дори само с една китара може да я направиш и да я пееш. Текстът е много добър, много добро послание за човек, който се нуждава от Бога и който разбира, че единствено Божия път за него е най-доброто за живота му. Аз вярвах, че съм прав, че всички тайни зная, че най-добър е моя път, но може би сгреши и моята вина. Върху тебе, но ето че сега разбрах какъв съм бил преди, че всичко ти си създал. Пътя пред мен на да зная, че в труден миг от теб завися аз. Уверен съм сега в твоята подкрепа и зная, че животът ми е в твоята ръка, че си който можеш да имаш и чрез който можеш да бъдеш реализиран в живота си. Чао, до скоро!